Здравейте на всички, аз съм Games Forever One и това ще бъде туториал как да си направите ваше собствено интро. Значи, с Camtasia 8. Какво ще ви трябва? Camtasia 8. Ще ви трябва също така, ето тук в Library-то, да имате и някои тимове, които може да намерите от тук Get More Media, където пише. Кликвате на него и тук ви излиза сайта. Ето го него. Дори ще направя и линк в описанието на клипа. Значи. Аз съм си избрал вече Team. Ето го и самият той. Отваряме го с като натиснем плюсчето. И го затваряме с минусчето. Така. Взимате ето тук Animated Title. Взете и я поставяте тук. Настроявате тук големината на видеото. Лично аз започвам с... Вече започвам с черен екран и ето тук. Така ще бъде започнато тя. И така 20 секунди, мисля, че е прекалено много. 9-8 секунди са достатъчни, за да се види самото интро. Тук натискаме плюсчето и тук едитваме call-out. Значи, взимаме тук и делитваме, нали, текста и си пишем нашия собствен текст, който ще бъде в 48 шрифт, да е мъничък и удобен. Не 72 някакви огромни букви, които няма да ми съберат текста. И си пишем името на канала. Така. Така, всичко е наред. И, значи, тук фейда. Това е много важно. Това показва колко плавно ще ви излезе самият текст. Тук доста бързичко излиза, така че ще го увеличим. На, ето така. Тук също, горе до толкова. Така, ако нямате тук фейда, влизате в тук и ето тук отдолу. Тези две си ги оправяте, нали? Ама проблема е, че аз ме мързи от там да си го направя, тук ми е по-удобно. След това, виждате как изглежда. Ето виждате колко плавно излиза, това е много важно. И 10 секунди интро си е малко дълго, нали, аз ще го намаля още. Така, 7 секунди. Също така може да си го украсите с ефекти, shadow, style. Сега style няма нужда. След това влизате пак в library-то и тук виждате Callout Banner 3. Взимате си го него и си го дървате ето тук. Вижте как излиза той. Ето сега взимаме по целия и го дърваме ето тук и ще го смалим. И на него ще напишем нещичко. Ето вижте колко хубаво си изглежда този банер. Ще го намаля на 4 секунди. Тук това да го намалям. Опа, какво направих? Както и да е тук. Е така, 6 секунди перфектен банер. Тоест перфектното интро, според мен. Вземе тук. Пускаме го да видим как изглежда. Така. Сега тук. Вземете тук. Call out. Тук, така. Тук самото такова си го променяте. Аз ще напиша гейминг. И ето така ще изглежда, само да го приберам. Така. Ето така ще изглежда самото интро. Значи, за да е още по-хубаво, ако искате си добавете песничка, лично аз ще си добавя. Коя да добавя? Айде тая, че се ми се лекна, защото си правих интрото преди малко, защото... Опа,
Трябва да се наклибим, това е много важно, иначе няма да го зачете. Излазите си тук и си го копирате. Тук си избирате някаква част. Да. И ето тук. Кътвате. Тук кътвате също. Така. Взимате си песничката. Си оставяте ето тук горе. За да имате още по-хубав ефект с аудиото. Сега ще ви кажа какъв е трика за хубаво аудио. Влизате тук. Трябва ви 4 аудио пълнителе. Ето го така. Първите. Не, всъщност 3 ви трябват. Значи това тук до тук и ето тук също аудио поинт. Това ще как изглежда вече. Така. Това беше от мен. Благодаря, че ме гледахте. Довиждане!